Германският канцлер Ангела Меркел и американският президент Доналд Тръмп показаха топли отношения пред журналистите в Белия дом, но разминаванията между двете най-мощни западни страни остават по ключовите теми за търговията и развитието на НАТО. Съединените щати предстои да наложат мита на вносните стомана и алуминий. Според Меркел обаче от Тръмп зависи дали мярката ще засегне и нациите от Европейския съюз. Споделихме гледните си точки. Решението е в ръцете на президента, подчерта тя, след като той преди това коментира негативно липсата на баланс в търговията с Европа, особено по отношение на автомобилите. Тръмп иска не само реципрочни търговски отношения с европейските страни, но и по-големи разходи за отбрана от тяхна страна в рамките на НАТО. Имаме прекрасни отношения и всъщност ги имаме от начало, но някои хора не разбират това, отбеляза държавният глава. Споразумението по иранската ядрена програма не е достатъчно, за да се възпрат амбициите на Техеран, заяви германският канцлер Ангела Меркел след разговор с американския президент Доналд Тръмп. На мнение сме, че споразумението е първи етап, който допринесе за забавяне на техните дейности. По този аспект по-специално, но мислим също, че от германска гледна точка това не е достатъчно, за да се гарантира, че амбициите на Иран са овладени и удържани, заяви Меркел на общата пресконференция с Доналд Тръмп. По същата тема Тръмп подчерта, че Иран няма да произведе в бъдеще ядрени оръжия. Предаде Ройтерс. Той заяви, че трябва да се гарантира, че Иран няма да се здобие с ядрено оръжие. Тръмп добави, че трябва да се гарантира и, че режимът в Техеран ще прекрати разпространението на опасните си ракети и своята поддръжка за тероризъм. Канцлерът Ангела Меркел засегна на пресконференцията и темата за разходите за германската отбрана и каза, че Германия ще ги увеличи през 2019 година на 1,3% от брутния вътрешен продукт. Предадоха Ройтерс и ТАСС. Меркел подчерта, че Германия остава привързана към целта за увеличаване на разходите за отбрана до 2% от брутния вътрешен продукт, нещо, за което настоява администрацията на Тръмп. Канцлерът съобщи, че с Тръмп е обсъждала и ситуацията в Украина и американските санкции срещу Русия. Никой не е заинтересован от лоши отношения с Русия, но за разногласията с Москва трябва да се говори открито. Това заяви германският канцлер Ангела Меркел на пресконференцията с президента на Съединените щати Доналд Тръмп. Що се отнася до санкциите, то работим в тясно сътрудничество с правителството на Съединените щати, в частност с министъра на финансите, за да разберем какви странични последствия биха могли да имат те, заяви тя. Меркел допълни, че смята, че що се отнася до разногласията с Русия, обаче до конфликтите с нея и до ролята й в Сирия, има голямо единодушие.